потърсихме вариант да продадем моята собственост, апартамента, който се намира в София, в квартал Редут. Бяхме си дали срок от порядъка на половин година, в който да успеем да реализираме тази продажба. Дадахме го този апартамент на брокер да се занимава с продажбата. Бяхме определили цена, под която няма да паднем. Уви за тази половин година нищо не се случи, освен едни безкрайни огледи от сумата и клиенти, само обещания. Съпругата ми един ден намери и модел и така се свързахме с тях. Реагираха изключително адекватно и бързо. Направи оглед на имота, който предлагахме. И в рамките на няколко дена направиха оферта, която ни удовлетвори определено. Колкото и да е невероятно, в рамките на една седмица се случи абсолютно всичко. От подписването на първоначалния договор до финализиране на сделката, изповядването и при нотариус и превода на договорената сума абсолютно в рамките на един час след подписване на сделката. Може да ви звучи невероятно, но е факт. Без абсолютно нито един лев комисионно от тяхна страна за това. Няма място за абсолютно никакво притеснение, че нещо не е както трябва.